Хайде. О! А пусни, мама! Стига съм та носила! Гледа ли сериала, ма, Пено? Да, ма, Иванки. Оня дет стъклен дом му викат, ма какви стъкла, какъв дом, стъклен дом му викат. То не е ли в едно такова с голямо нещо деца снима? Ма той дет мол му викат, ма той магазин голям, с там пари, мари, всичко има там. Ау, Соня хубавия дет на киното продава Ох, поканките. тя фустата ми се изпочи. Мале! Мале, тос. Калин ли му викат, ма като твоя внук дет прилича. Ау, на унука ми дет прилича същия, ти казвам, колко хубав. същия. Мале. Ау, ная хубавица от другата. Джиляна ли? Бе, моля ти се, тя ни по-хубава от нея. По-хубави бяхме, бяхме млади. И тя ще оздари! Ще бъдат те, ама ще видят. Да, тия младите дет не правят място в автобуса. Ще видят после. Ще видят. Ма той е много хубав, той Галинчо. Той нашия дядо вече не става, ама той ако ми падне, ако ще го направим, ще го стъклим хубаво, така ще го гледнем. Изчупи стъкло. Браво. Заради едната. Благодаря ти.